Направили сме една организация на работа, която преди да ви я представя се убедих дали работи и как работи. От самото начало моето желание е хората да получат подобрена работа от общината в така наречената микроградска среда. Да подобрим нивото на живот близо до всеки един човек. Защото общината, погълната от големите въпроси, от големите проекти за милиони, от това изпуска обстоятелството, че пред всеки човек непрекъснато ежедневно средата става все по-грозна и мръсна. И това е с години. Още като гражданин и преди да бъда кмет съм си мислил, не може ли да има хора, които да отговарят за парка, да отговарят за този квартал и всеки един ден да са тук, да познават всеки един проблем. Това в общината се прави в отдалечените квартали. Това са кварталите Средна Кула, Долапите и ДЗСЕ Образцов Чифлик. Там има пълномощници на кмета, които са снабдени с ресурси, с машини, с работници по програмите и съответно резултата е факт. Поради отдалечеността хората в тези квартали получават една връзка и с общинска администрация, и с услуги, които в друго време няма как да получат. Същевременно обаче тези квартали са с много малко население, докато в града хората са десетки хиляди и в същия момент връзката с общината първо е трудна за тях, последствие за общината пък е трудно да реагира със своите инструменти за най-малките проблеми. И това не е правено с години. Защото който и да е кмет, той разполага с два инструмента. Единият са общинските предприятия, другия инструмент са външните фирми, които се наемат. Обикновено това е с поръчки, с много средства. Сега общинските предприятия, няма пак да обяснявам, са заети също вече с доста голяма дейност. Виждате в парка на възрожденците, в кварталите. И пак микроградската среда остава без грижа. Аз взех решение и ние разделихме града на 5 зони, които показваме на картата. След което направихме организация, определихме пълномощници за всяка зона и на всеки пълномощник предадохме работник. Работниците са в предвидения към момента и съществуващ незает щат на КОРС и на комунални дейности, т.е. ние сме се включили в бройките, които са съществуващи. И в месеците, които минаха назад и през лятото, аз се убедих, че идеята е вярна и правилна. На много места тези хора, които след малко ще се представят и работниците, които са им предадени, влязоха и свършиха много неща, които са полезни за хората. Създали сме организация те да получават материали от комунални дейности, на много пейки вече са сменени дъските, защото те ги вземат, сменят, лакират, оправят кошчета, оправят детски площадки, стигат на места, където много-много по-трудно и тромаво, който и да управленец ще стигне. Махат опасни неща, правят красиви нещата, те след малко ще се представят. Това разпределение на райони сме стъпили на опита от години назад, който е направен преди нас, от разпределението му по повод инспекторите по околна среда. Те в тези райони инспектират изпълнението на почистването, на снегопочистване, смет, така че това ни е водещото. Колегите са в постоянна връзка с звената в общината, те работят с ръководителите на предприятията и това много скъсява връзката между проблема и реалното му решаване. Не е правилно кмета да научава зададен сигнал само от социални медии или от имейли и от писмени сигнали. Гражданите, браво, че са активни, но не е правилно ние да нямаме сами да имаме очи да гледаме проблемите. Съответно, моята така настойчива молба към тях е и указание ежедневно, освен часовете за приемане на граждани, ежедневно да бъдат на терен и всичко, което може да се подобри, да се докладва и съответно нашите сили се изпращат на там, а силите, с които те разполагат, също се изпращат към проблемите. Това е, което имах като най-общо да кажа. Ще ви предоставим картата.
ще предоставим координати, имена, ще им дам възможност да се представят. Отделно на това искам да обявя и още нещо. Община Русе, включая в моя лице от кмета, е чувствителен към всички сигнали, които хората подават. Ние живеем в обществото на интернет 2.0, т.е. нормално е и хората не само да четат в интернет, а и да пишат. И ние се опитваме да четем всичко, обаче става изключително сложен канала за комуникация във всички групи, във всички постове и това е нечовешко да се обхване. А хората остават угнетени, като напише нещо и казва, аз ви го пуснах, а пък никой не реагира. Затова съм разпоредил да се създаде специална група, която да бъде сигнали до община Русе. Защото, изрично искам да обясня, групи от типа писмо до кмета на Русе са писмо до други хора. Нали? Аз че влизам да чета от интерес, защото много граждани са членове, но това не е писмо до общината. Община Русе има Facebook страница и към нея е създадена специална група, която се нарича Сигнали до община Русе. Тези сигнали вече ще бъдат четени. Всички от тях, които са за подаване, нали, като официален сигнал, ние ще се опитаме да реагираме. Това не нулира и официалния канал за комуникация по електронен път, който е имейла на общината, който го има на страницата и всеки може да ни подаде официално писмо. Но пак искам да обявя в тази група, която вие може да ползвате и се надявам гражданите да виждат, ние ще пускаме информация и по свършеното по сигналите. Това съм разпоредил да се случва. Сега ще дам думата много-много стегнато на колегите да си кажат имената и за какво отговарят. Благодаря ви. Заповядай, Влади. Здравейте на всички. Казвам се Владимир Димитров. Отговарям за първи централен район в град Русе. Границите, в които се простира, е от кооперативния пазар, Борисова, Речна гара, до майор Зунов, улица Воден. Ще си ги подадете. Покрай Калфланд, кръговото движение и пак до кооперативния пазар. Добре. Добър ден от мене. Казвам се Константин Костадинов. Отговарям за район Изток и Запад. Тоест района от Мидия Енос, Новата махала, Веждата до Транспортна болница. Добър ден, казвам се Димитър Родионов, отговарям за район 3, Здравец и Родина и се простирам от КАТ до бензиностанция Шел в граници до между международното, т.е. булевард България и ЖП линията. Здравейте, казвам се Любомир Керимов. Отговарям за район номер 4, простира се от улица Майор Зунов, където свършва район център, до стадион Локомотив, целия младежки парк, плюс тракцията. Аз се казвам Валентина Колева. Района, за който съм пълномощник на кмета, отговарям, е квартал Дружба и квартал Чародейка. Като Чародейка включва север и юг и Дружба 1, 2, 3. Тоест, като почнем от гробището в Чародейка, стигнем чак до Табия, до Селеметя. Твърде голям район, с твърде много население, но слава Богу, благодаря, доволна съм от този район, за който аз отговарям. Много.
отворени помещения, където са организирани места, където хората да държат оборудването си, съответно и да правят приемни с граждани. Осигурени са им компютър, принтер за изготвяне на докладни до нас и за това веднага да се сигнализира за неща, които те не могат да се справят. И съответно адресите ще ви дадем паса все в сгради, в които ние имаме вече общината в съответния район. Така че и те са познати, примерно при Валя, в блок 4, където вече има административен център на общината и полицията в дружба. Така че всяко едно от местата те ще ви ги дадем като адреси допълнително. И това е, което исках да представя като организация на нашата работа. Представял съм си го много преди да бъда кмет, не е ли възможно. Представата беше с контейнери, такива за живеене, за работа, в които да бъдат инструментите, да бъдат хората, това да е общината. Винаги искам общината да е близо до хората. Затова сложихме и контейнерите за строителни отпадъци, контейнери за разделно събиране, т.е. не да отидат на едно място. Социалните услуги, вече нови 4 места за в града, където да отидат да си подадат за социална услуга. И това е елемент от това, общината да е по-близка и по-оперативна, и тук ще спра с това. Ако имате въпроси, съм готов да отговоря. Аз искам да казах ви, че благодарение на ползвали опитът от някакъв 86-та година, Ненчев, ако не се лъжа, имаше градът беше по кметство на разделен, където мисля, че тази идея по някакъв начин беше съществуваше и някаква оценка, ако има спорът. И за това се обръщам към мен, защото той беше тогава по-активен и имаше представа от това. Тази дейност тогава... Това беше опен дейност и имаше отрядници, имаше отговорници на квартали, имаше силата. Имаше си... Те се учитах по опен клуб. Имаше... Нищо много, нали? Ставаше въпрос, имаше кметства... Да, ако разбрах въпроса, в Русе общинските съветници са избирани по квартали в рамките на общинския съвет, който е работил по времето на социализма, за кметства не е имало тогава, но общинските съветници са били с една такава квартална насоченост. За мен идеята, нали аз съм я наследил от предишния кмет, някак от по-предишния да я наследя, организацията на работа. И съответно това е хубаво, защото колегите, които са в различните отдели, отдел транспорт, отдел екология, отдел това, които са за средата, те си знаят района. Сега в този случай се получава, пак казвам, едно своение. Нали, дали ще са тези хора, дали ще са други, когато ти си постоянно на терен, се бориш с въпроси, които ги виждаш и ни е нужно гражданите, нали, да ги виждат, ние да ги подминаваме. И мисля, че резултата много и в снимки мога да ви го покажа, не сме се го показвали, но всеки ден получавам отчети, виждам какво се пипа по средата непрекъснато. Нещо, което в управленски план, ако трябва да го разпоредиш като работа, е изключително тромава. Да отидеш да закачиш една люлка е много тромава дейност, за която и да община факт. Просто факт. Има фирма, парите свършват по този договор и така. Заповядайте. Да. Някой граждан не иска от детка и от тук да подаде сигнал. Какво къде да намери? Примерно, щупили нещо, само събаря. Къде да събаря? Ами трябваше да си кажат координатите, за които сега пак ще трябва да предам. Да. Ще ви дадем... Ще изполучите, аз това ми беше идеята. Ще получите имена, ще има снимка, име, контакт, телефон, получено. Това съм... Какви длъжности са назначени тези хора? Вие? Те са назначени в курс на свободните длъжности, които бяха за контролери, а работниците са в комунални дейности, където имахме свободни бройки за работници и сме ги търсили много дълго време. И мога да кажа, че се радвам за работниците, които сме намерили, със способностите, които имат. Тоест, те наистина са си работници. А тук в отдела на курс има и други контролери, които вече те имат друга функция. И реално ние сме ги назначили на бройки, които бяха свободни. Тези хора, може да допълним на този въпрос, освен, конечно,
Да. Да. Не, хората ги виждат вече и те имат документ с същото каквото има господин Сава в Долапите, Божидар Йотов в Средна Кула и Цанко Цанков в ДЗС, същите опознавателна карта имат, че те са служител на общината, те непрекъснато вървят и даже пак искам да кажа, когато се дава публичен разход от нашите пари, сигнала на един, когато е един имейл, може да е за нещо, което няма така обществена значимост. Когато ти си на терен и виждаш и говориш с хората и знаеш, знаеш къде с ограничения си ресурс веднага да се намесиш, за да се получи най-ефикасно решение на въпроса. Обикалят. Обикалят от и реално много неща, които се случват вече в средата, са благодарение на тях. Вече 2-3 месеца практикуват, нали, те са обявени отчавно, те са ти имат впечатления, нали, кои най-често са чути, кои са най-честите проблеми. Значи ние хубаво не може да кажем общение, но принципно ако имат някакви чудеса. Имат, ако им разрешите, ако проявяте интерес, да дам думата на някой от тях да ви разкажат. Имат, според мен, имат и ми постоянно ми казват. Заповядайте, Владик. Може би има специфични проблеми, които са характерни за дадения район, които да ги извадят. Аз точно ще да ви кажа, че във всеки един район си има отделна специфика на работа. Примерно при мен в центъра има много пейки. Успяхме да бойдисаме много пейки, да ги ошкурим, да им дадем още малко живот на старите дъски, които не бяха третирани дълго време с препарати. Те, с които бяха изгнили, ги примахнахме, сложихме нови. Доста често забелязахме, че има гайки, които са развити. Сложихме гайки, пристегнахме навсякъде, да не са люлеят пейките. Редовно на кия изпъваме кошчета. Те ги мачкат, ние ще ги изпъваме и ще ги изпъваме, защото ни харесва да бъде красиво направено. Но спирките успяхме да ги почистим. На много места, предполагам всички са шофьори, карат, виждат около стълбовите, има прораснали треви, храсти, чистим ги. Можем да дадем примерно за показ около оборище. Навсякъде всичките улици няма едно стръкче около дървета. Всичко е почистено. До година ще получат косилни машини, за да могат дребни неща, които не може голямата фирма веднага да реагира, но са изключително задръзяващи всичко. Нещо да се минава, да се почиства в оперативен порядък, преди да влезе примерно този, който коси големи площи. Но това нещо е тук, клоцовете на, знаете, по центъра, покрай съдебна палата, всяка тази години беше около всяко дърво хръсталак. Всичко това нещо непрекъснато е подарено за почистване, примерно. Така, това е по тази тема, която... Господин Руков, общината ще има ли ресурс? Защото сега предполагам, че ще заведат много повече жалби от хората, които са тук, които ще препредават молбите и желанията на останалите хора са наши съграждани. Предполагам, че повече неща се свързва с ресурсът, господин Недев. Общината има ресурс. Има ресурс, има и желание, има и енергия. Аз като станах кмет до юни месец, до първото лято, бях стигнал по 2 часа на ден. Буквално, нали, спях по 5-6 до 2 часа на ден да чета и да отговарям, да просвещавам, да казвам. Но не мога в социалните, просто не мога, не сте ме избрали за това. И тогава тук колегите, тук и секретаря, те просто не бяха работили по този начин, кмета наистина да чете сигналите и да се работи на момента. Нали, аз исках да се отработва на момента. След което, нали, помолих служителите да започнат да бъдем чувствителни към групите, въпреки че ние нямаме право, защото тук възникна управленския въпрос, ми питат служителите, кой има предимство, който с нощи е написал нещо набързо във Фейсбук или който е спазил реда и е написал имейл или примерно стандартно писмо, знаеш. Защо, нали, предимство да има някой, който просто емоционално е казал две думи и ние от двете думи отиваме, правим сами проверка и всичко. И съответно аз за това моля, ще намираме ресурс, ресурсът е на всички хора.
Когато започне този процес, аз знам, че сега ще завалят и добросъвестни, и недобросъвестни сигнали, но в един момент, когато водата се оталожи, това ще има такъв лист и в географската информационна система, тук е и господин Кутинчев, която също ще ви представим, когато я пуснем, ние подготвяме много слоеве, един от който ще бъде за подаване на такива сигнали. С геопозициониране на всяка лампа, на всяко кошче, на всяко нещо, което ти веднага ще можеш на този лист на телефона си да посочиш коя е счупената лампа. И аз знам, че веднага, в месеците след това, ще се постане цунами от сигнали. Но в момента, след като това цунами отихне, ти ще получиш най-правдивата информация, ако днеска получим за тази лампа 18 сигнала, за другите 2, явно е, че публичният ресурс от хора и средства веднага трябва да отиде тук, където е по-големия трафик. Така че това искам да кажа. Ще намерим ресурси, винаги има приоритизиране и финал. Примерно, свършиха средствата за ремонт на детските площадки за 2022 година. И то нещо от съчупят сами, нали? Просто през септември приключиха средствата, които русенци отделиха в бюджета. И сега вече ги ремонтираме площадките с тези техни работници, които са съвсем малко. Да, искаме се на американското пазарче да се асфалтират алеите, както в парка на възрожденците, да сложим нови уреди и това. Но това може да стане примерно в следващ бюджет. Затова пак казвам, има ресурс, но хората трябва да пазят и да знаят, че общината е като едно сърце. В час от годината събира средства, в час от годината разходва средства. Събира средства, разходва средства. И в този порядък ние винаги с парите на хората ще даваме резултат по техните сигнали. Давайте друго, има ли? Други въпроси? Не виждам. Ако няма други въпроси, искам да ви кажа, че започваме на всички завършващи, ще раздадем този културен чек, на който гласува Общинския съвет. Изключително съм щастлив, че идеята, която на вносителите беше дори само да я получават отличници, нали, някак си отличили се, ние развихме да бъде за всички деца, завършващи гимназиален курс тази година. Общината ще раздаде една възможност, един чек, с който те могат да отидат на едно от трите културни институции. На Държавния ни театър, на опера или на Куклен театър. Защото това също е подкрепа, между другото, отново и пак за държавните ни институции. Аз се надявам и младежите за първи път да ги провокираме, като го получат, да се организират и да отидат на представленията, които са през есенния сезон. Това също мисля, че е много хубаво нещо, което ще се случи. Може ли да питаме нещо вече извън темата на пресконференция? Извън пресконференция. Преди искам да премахнем една политическа окраска. На една вчерашна пресконференция стана ясно, че общината ще бъде, т.е. общината ще жали едно решение, свързано с анаеробната инсталация, на 10 ноември в 10:45 в това зала на административния съд. Това е много повече конкретика по тази тема. Община Русе обжалва всички финансови корекции, които са ни наложени, включително и тези, за които аз говоря от години и не чувам някой друг да говори след мен. Нали? За над 10 милиона има финансови корекции, част от тях се преборваме с тази разлика. Нали? Сега е много важно да уточня всички корекции, които се боря аз с тях, до момента бяха за незаконна методика за оценка и незаконно отстраняване на участник. Тоест, ако да го преведа, насочвам кой да спечели. Насочвано е кой да спечели. Всичко това аз го казах и в отчета си в първата година от управлението, втората година от управлението и сме си жалили част от корекциите, сме ги съборили, част не. Тук управляващия орган, абсолютно ясно аз го обясних и на сесия и няколко пъти ще го кажа, за мен не е просто политическа окраска, то си има направо политически инфлуенс тук. И то е повече от ясен. В България има разпределени от държавата около 100 милиона лева за изработване на 3 анаеробни инсталации. И това е решено в предния програмен период и при предното ръководство държавно и местно. Община Русе е включена като град, заедно с общините Благоевград и Бургас. Когато станах кмет, всичко това беше стартирано, т.е. беше избрано в община Русе да се прави анаеробна инсталация за 26 милиона лева и това. Провел съм толкова много срещи с експерти национални
Моето лично мнение, заявявам го вече абсолютно открито е, че не ни е необходима анаеробна инсталация. Но няма как да ви го кажа, че прекратявам проекта, защото щях да бъда кмет на половин година и да спра проект за 26 милиона лева. Анаеробната инсталация, трябваше вчера на технически да ги попитате какво е, анаеробната инсталация е в процес на суха метанизация. Аз наистина някой като реши да спори с мен, ще му задам няколко въпроса. Примерно процес на суха метанизация. Тук може да питаме какво е процес на суха метанизация, може да продължим и на това ниво да говорим. Така, сега ще обясня за 7 милиона. Необходима... Това е много важен въпрос. Това е изключително. Ще ви обясня за 7 милиона. Това е процес, който може да бъде изпълнен с компостираща инсталация, която е брутално по-ефтина, навсякъде в света се прави и съответно много други общини. Както и да е нас, ни е възложено и го заварваме като проект. Това нещо да го правим. В другите два града, които са успоредно с нас, участва една фирма на едното място, на другото фирма и половина. И печели на двете места една фирма. В община Русе, когато станахме и сме прегледали обстоятелствата по подготовка на документите, първото специфично нещо от другите три града беше, че в община Русе беше направена една процедура, да се прави процедура по идеен проект на тази. Това са важни неща, които искам да ви обясня. Идеен проект на анаеробна инсталация за 600 000 лева, което нас щеше да ни сложи и другите два града почват направо инженеринг, проектиране и строителство. А мене ми сложили да правя идеен проект за 600 000 лева, което ако всички разбирате какво е, тези пари първо са излишни да седат за идеен проект, защото той ще предопредели кой е следващия изпълнител. Отделно щяха да жалят още идейния проект, защото там ще се предопреди това да нас пъне много назад. Още с първото правителство, където беше министър Емил Димитров, сме предоговорили отпадането на това идейно проектиране, за да влезе Русе в същия геймплан, който е на Бургас и на Благоевград. Но условията на нашата процедура не са да се яви една фирма, а се явиха 12 фирми, защото сме направили процедурата да бъде отворена. И махнахме всякакви критерии, които са преценени, че са ограничаващи. И така се случва накрая, че фирмата, която печели в другите два града, не печели. От там насетне публикации в медии, жълти, бели, в Народното събрание говориха политици, с аргументите от жалбата на тази фирма, която ми е спечелила. Какво се случва? Жалба от фирмата. Ние до КЗК. КЗК казва, община Русе е права. Жалба от фирмата до вас. Вас казва, община Русе е правилно е провела процедурата. В момента в управляващия орган на ОПОС пишат финансова корекция, в която юристите вчера бяха направили един текст със сравнения. Санкцията от ОПОС е едно към едно жалбата. Едно към едно жалбата. Така, ние сме оспорили тази жалба пред административен съд Русе с аргументите, с които сме си спечелили делата в КЗК и във вас. И всяка една процедура, от комарите до анаеробната инсталация и до тази корекция, мога да обясня и за всяко едно нещо. Тук няма незаконна работа на община Русе, има нереализиран нечий интерес. Това мога да ви заявя. Нормално е, законно е, ние си оспорваме и моята надежда е, че същите аргументи, които в комисията на защита на конкуренция във вас доведоха до това, че решението влезе в сила, трябва да се вземат предвид. Но аз съм адвокат и уважавам съда и не мога предварително да казвам кое за административния орган би било хубаво. Не считам, че е правилна наложената финансова корекция. Считам, че това е акт, който е грешен. За мен община Русе провери една честна процедура за изпълнение. Анаеробната инсталация, която ни се предлага да изпълни тази фирма, изпълнител, даже не мога да ви кажа името, която Нирев по-подробно може да ви говори, е с готови реактори на Хитачи. Готови. Тоест те трябва да ги донесат и да ги монтират. Но това може да стане, когато това трябва да стане вече. Тоест те са на строителната площадка и разчистват. Тоест изпълнението на проекта ние във връзка няма да се спре от това обжалване. Това исках да ви дам като информация. Въпросът е с това, ако главно да преминем за министър Шишков и асфалта, който
Няма. Сега, това, че се шегуват хората, че рисунки на асфалт няма да има, защото ме заглушили, няма асфалт. Да кажем сега за това... Чак се чуди откъде да започна. Не съм гледал вчерашната пресконференция, но предполагам... Казахте ми, че е имало и започнахте така. Не. На сесията аз дадох абсолютно същото информация, пак ще я дам. За мен е това, което се случва на границата между трагикомичното. Община Русе прояви инициатива към държавата да получи пари допълнително за асфалт. Пари за асфалтиране на улиците във ВИК проекта, в рамките на проекта, където ще бъдат рязани улиците, има. И е пълна измама в момента, обаждат ми се хора да ми кажат, така ли ще останат улиците ни асфалтирани. Тези хора, които всяват смут, хаос и неяснота, вместо да бъдат да промотират истината, те казват на хората, че улиците ще останат ни асфалтирани. Имате предвид министър Шишков? Не, ще стигна, не е вярно. За хората, които в Русе и на Общинския съвет пак ми се задава въпрос, защо улиците ще останат неасфалтирани. В рамките на проекта на ВИК, в тези 130 милиона, са предвидени пари за асфалтиране на това, което не се случва в момента. Много преди и извън проекта на ВИК, във всичките правителства, сега ще ви обясня, които ми се случват, във всяко едно от тях, тук има серия от писма, ние сме писали, че Община Русе иска да получи отделно от това пари за асфалтиране на улици. Защо? Ами защото на нас не ни се е случило и за вас е новина, но във всички други големи общини, правителствата 10 години назад, които са работили, са давали на много градове допълнително пари за асфалтиране. Русе никога не е получавал. Никога не е получавал. И това беше наша инициатива, не само с пари на русенци, с кредити, както аз заварих кредити, ние сега го изплащаме. Няма лошо в кредита, може да се изтегне. Но не само с кредит, не само с местни средства, а да получим и държавни. И това не беше искано, разбирате ли, не беше и получавано. И ние за първи път го искаме. Това е третото правителство. Сега обяснявам назад. В правителството на... От нова година, което беше в бюджета на господин Караджов, община Русе има с много голяма сума. Следващите в действия месеци на това правителство без министър Караджов, с министър на финансите бях правил среща господин Василев, пак не имаше. Тук имахме пресконференция, изнесоха постановление за първите пари дарени на Русе за асфалтиране. Това правителство в момента въвежда нови правила. Отменят старото постановление и новите правила са вече за улиците да има инвестиционен проект. Тук сега на всички искам да кажа, че инвестиционен проект означава основен ремонт. И не е нужно да преасфалтираш улица с инвестиционен проект, защото това е текущ ремонт. Фрезоваш, асфалтираш. Фрезоваш, сега, искат инвестиционен проект плюс сключен договор. И от тук се измъкна община Русе, защото изварихме проектите, които спряхме заради ВИК цикъла по заема, който беше изтеглен. И ние имаме инвестиционни проекти, изключени договори от предната администрация, които сме ги извадили, актуализирали и на 16-ти сме ги изпратили към НСОРБ. Другото различно беше, че Министерството не получава информацията лично, а изпращаш до Националното сдружение на общините. Всичко това от община Русе е изпратено. С министър Шишков са направени срещи след изявлението му. В Националното сдружение на общините постоянни разговори. Парите в МРРБ, които са раздадени тогава, са раздадени. Ние продължаваме, днеска пишем пак писмо. В петък съм бил в три министерства. Как другите успяха, ние не. Е, това да обясня, господин Волков, ако е удобно. Как всички... До сега обяснявах... 30 общини. Да. И ние барабахте. Ние нямаме нужда от такива средства, които са дарени за основен ремонт на улици. Нашето искане от самото начало е било за друго. Нашето искане към министър Шишков е за 22 милиона лева, не за милион или два, както получават другите общини. Няма община получила 7,8 милиона за улици. Министър Шишков и изобщо цялото министерство в момента получават от нас информация, искания, защото няма такъв град голям нарязан от проект на държавата. И ние нямаме нужда, да, ще ни дадат, такива са ни уверенията, но те дават за едно разрешение за строеж, което нашите са по 3-4 улици с едно разрешение за строеж. Не това ни е искането. И ако го имахме, пак нямаше това да е искане. Искането на Русе
И днеска пак разговорите ми са в тази насока. Ние да получим подкрепа по-съществена, защото след този ВИК цикъл е възможно да останат места, където общината трябва да ги оправя. И съответно ВИК цикъла го прави държавата. Е, тук е довода различен. Различно е, защото когато кандидатстват другите общини, те пускат разрешение за строеж за улица тази за 800 хиляди, другата за 1 милион 200. Община Русе пуска искане за 22 милиона и 800 хиляди. Нали? Това ви обяснявам, че битката при нас е на нарязан град от държавата. И съответно, нито един от тези, които нали, до тук се изказват, не е дошъл в общината да види писмата, които са написани, от кога са започнати. Не е само този министър, господин Шишков, който уважаваме, господин Недев беше, лично се видя с него на деня след като излезе постановлението. Не е само този министър. Просто това са пет правителства. И ние сме започнали да искаме пари за асфалтиране и ще я постигнем, защото всички други общини и сега задаващите въпроси са можели да бъдат хора донасещи пари. Но ние пари в Русе от държавата за асфалтиране никога не сме имали. И улиците ни нямаше да бъдат това състояние. Защото други градове, като Варна, имат десетки милиони за междублокови пространства, а ние ги правим с стотинките на русенци. Защото са града е като бомбардиран. А това ми е въпросът. Защо питащите ни кажат 10 години, защо един лев няма от държавата? Не го измества. Всичко ви отговори. Всяко, на всеки въпрос ще ви отговоря. Мен ме питаха... Госпожа Пенчева, мене ме питаха на сесия. Аз говоря за сесията. За кореспонденция. Писахме писмо до Министерството на регионалното развитие с въпрос. Правилно ли е цитиран министър Шишков, за да каже това? И какво всъщност общината се не е направила? Отговориха много хора. Много правилно е цитиран министър Шишков. Той го... Да не намесваме ГЕРБ. Те всъщност се опитаха да се закачат на нашата тема. Въпросът ми е следния. Госпожо Пенчева, имаше сесия. Там на мен ми задаваха такива въпроси. И аз затова казвам питащите, защото питащите са хора, не граждани. На граждани наспираме по 20 минути обяснявам. Но когато съветник на сесия ми задава въпрос, който трябва да е информиран. Аз затова казах питащите, защото и аз имам предистория от днеска, нали? Не е само вашето интервю. Извинявам се, но отговорът на мен е казано точно. На 23 август ми подадено искане до общината да предоставя в спешен порядък необходимите документи. До 23 септември в Министерството не е пристигало нищо от община Русе. Електронно. Да. Трябва да бъде електронно. Господи... Едва на 29 септември ние подаваме възражение, че нямаме последния списък. Така, отговарям ви на въпроса и то е лесно да се провери, защото можем в коридора да дойдете и да видите. На 23 август, ние контактуваме с Министерството на регионалното развитие с една система, която се нарича СЕОС. Система за удостоверено връчване на документи между държавните администрации, въведена от 1 август 2018 година, или 1 септември, може би бъркам. По тази система за удостоверен достъп на документи, значи тази година назад ние сме контактували с МРРБ с 85 писма. Повярвайте ми, проверил съм всяко писмо. Имаме 39 входящи от тях и 45 изходящи. Дори нашите са повече. Ако позволите така с хумор. Но писмо такова на негов момент при мене няма. Аз чух министър Шишков по тази система СЕОС. След което ние случайно отидохме да попитаме. Значи ние сме изпращали всеки един документ. Отделно от НСО РБ ни увериха, че ще има разговор с общините. Така че, пак казвам, подготвили сме всичките документи, изпратени с... Аз чух интервюто на министъра, като каза от Русе не е получено на наше искане нищо. В системата, която е за удостоверено връчване, в която имаме разменени десетки писма само за една година, нямам такова писмо от 23 август. Къде е грешката? Чисто технически звънил сме. Силвия Георгиева на СОРБ ми казва на коя дата изпраща към МРРБ. Изпратили са ми писмото към МРРБ с извадката за Русе. Тя каза, очаквай да ви питат, вашето е най-голямото, което искате. Така че, пак искам да кажа, сигурно е станала техническа грешка. Затова нямам никакво говорене анти нито министъра, нито министерството, нищо. Веднага сме написали, когато той излезе и каза, бе, питахме ги, ни отговор. Ние викаме, никой не е питал. Тук се събрахме, изварихме всичките преписки, всичко е изпратено наново. На другия ден заместник мета замина с кола за там. Нали, не сме се бавили ни миг. Хората, които работят тук,
искат да придобием тези средства. Не са само жителите на града. Искам, защото ще е за първи път, нали, да ни дадат нещо извън екстра. И нали, тогава, но то е като нещо, което искаш накрая да се похвалиш. Не може да разказваш за това. Исканията ми са почнали от самото начало на моята работа. Да получа пари от министри, включително съм писал и на първото правителство на ГЕРБ, за автобуси и за хиляди други неща. Защо? Защото чета всеки държавен вестник и там има всяка друга община, а не и нашата. И аз не исках да измествам въпроса. Въпросът е, при анализа на нашите действия трябва да се отчете, че аз не работя с едно правителство, а с пето. Второ служебно. Не, това е изключително важно. И тези хора, тук да ги убедиш какъв ти е проблема, и те ги няма. Което е интересно, ние смятам за всички. Това се обяснява, че самия факт, че в писъка на две правителства бяхме присъстваш община Русе и изпаднахме в третия с нямата на трагедии, изпълни и така. Не сме изпаднали. Постановление на Министерския съвет има почти всяка седмица за разпределение на средства. Практика, която се въведе преди 10 години. И това продължава. Уверението, което имаме, е, че нашите документи ще бъдат разгледани. Но давания от такъв обем, това е много важно да се разбере. Те казват, дайте проект за основен ремонт на улица. Ние не искаме да правим основен ремонт, защото основен ремонт означава да махаш камъни, да правиш неща, които да даваш за проекти, да минаваш съвсем тежки процедури. Ние искаме да ги обновим, защото, примерно, ще има разрез в улицата и на мен това ми е текущ ремонт. Затова сме, това е голямата промяна в това, че ние завъртяхме на 180 градуса от списък, който не имаше с сума за текущи ремонти, 48 милиона. Ти да завъртат и ти казват, а сега дай инвестиционни проекти с разрешение за строеж и с избран изпълнител. Ние имаме такива, само спрените от кредита, които ги спряхме заради ВИК. Съответно, не сме в безпомощна ситуация. Всичко това е изварено, уточнени са цените на ново, всичко е изпратено до Министерството и не мисля, че сме изпаднали. Няма на в това постановление. Не, ще видим. Какво правят хората, които са платили, ако местата сега следва разкопаване на Петър Джанон, Ханко, централната част, полиция, знаете ли мотивирано? Днеска съм казал на Корса, където има разкопаване, или примерно сега, днеска съм казал на Корс, където има разкопаване, където има ремонт, ето почва на енергетиците, там са били глобени хора, отивам вчера, това съм казал, където има разкопаване, хората да бъдат оставени наистина да паркират по-спокойно. Който е предплатил и не може да ползва правото си, по закон ние трябва да възстановим тези пари, ако е предплатил за година и са разкопани местата и не може да го ползва. Но трябва да направи искане. Така че това ми е. Ако имате други въпроси по всички теми, ако няма спорен ден на всички, благодаря ви.